Мило, къде си? На фитнес, Мило, в мола. Че там фитнес няма? А, няма. Тук е най-хубавата тренировка. 30 минути кардио по етажите, 2 минути интензивно изкачване по ескалаторите, 5 минути за пръсти на косите. А знаеш ли кое е най-хубавото? Има ли хубаво? Предлага ти семейни пакети. Аз работя за пръсти, а след малко ти ще работиш за бицепс до колата.